Това е Тумба Умба и против съдбата ни е време за война. Ще разберем защо от момчетата от Wartime. Казвам здрасти веднага. Здравей, Станислав съм аз. Китари и вокали от време на време. Разбрах, че ти си, освен че си китари и вокали, си и шефа на тази формация. Така те представиха. Изпълнителният директор. Аз съм бас боса, да. Тони и бас. Аз съм Велизар и съм барабанист. Аз съм Ваня и мрънкам. Какво правиш? Мрънкам вокали. Който беше един стар материал, който преди това сме му правили демо записи, но той беше записан изцяло наново и съответно издаден от самите нас. Като това, което се случи, е, че направихме инерция и ето, че 2012 година, в продължение на албума Against Destiny, който живот и здраве до края на годината ще бъде факт. Освен това, ще да кажа, да издам една малка тайна, освен че готвим сме го изготвили вече, сме почнали с записите. За новия албум това, което е интересно, е, че ще е доста различен от първия албум. В интерес на истината, техниката, която ще бъде използвана и така нататък, на абсолютното ниво на Against Destiny, но сме се опитали да добавим малко по-разнообразни, малко по-лекички вокали, така че да достигне по-голяма аудитория. Това не означава, че ще даваме комерс, да, това не означава, че Снъпи няма да продължава да пее, но просто аз ще му преча отстрани. Да чуете част от материал, защото наистина се гордем с това, което се получава. Ще има ли изненади тази вечер? Доста изненади. Ще има малко... Средната част особено ще има изненади. Когато малко ще се поразмерим на сцената, ще се поразмерим на инструментите. Стойте и ще видите. Много хора са казали, че метал бандите не могат да свират акустична музика. Надяваме се да докажем противното. Цялата работа, есенцията е въпрос на година-две, а не на седем, както предишния път, и нещата се случват по-бързо. И какво ви запази като банда през цялото това време, без да издавате? Предполагам, че това не го правите, защото печелите супер много кинти. Кефа от цялата работа. Хеви метал майка. Това е най-важното. И ракията на дядо. Хеви метал въобще по тия географски ширини си е някакво чисто хоби, аз като гледам, много трудно може да се... Не, това е едно скъпо хоби. Даже скъпо. Това е много доста скъпо хоби. Защото де-факто се получава така, че ние наливаме доста финансов ресурс в цялата тази работа. Възвръщаемостта е нулева. Отрицателно. Да не говорим, че твърде често на фона, нали, на цялото бачкане и кинти, които са дадени, получаваме и странни коментари от злобни хора, но ние... Как да кажа, ние сме една тия неща, кефиме се на това, което правиме, кефиме се да се оборудваме, кефиме се да свириме готин метал. Питат ни какъв стил свириме, ние свириме метал, защото не може да се вкараме в някакви конкретни канони. Имаме щипка
Power Metal, щипка Progressive Metal, вдъхновени сме от банди като Nevermore и Dead. С включването на Иван, който е новия ни вокал, нещата се разнообразиха супер много, защото той пее чисто мелодично и адски много вдигна летвата в групата. Доволен съм от това, което се случва. В момента, освен това, че записваме нови албум, другата новост около нас е, че се опитваме да създадем нещо като сцена в България. Имаме доста групи, които и доста приятели, които някои от тях ще видите даже тази вечер на сцената. Имаме хора, които са от групата Chains, други приятели, които са доста близки на групата. Опитваме се да създадем нещо, което за момента го няма в България. И това е една сплотеност между бандите. Също така се опитваме да изкараме напред не конкуренцията, а по-скоро взаимното помагане между групите. Аз мисля, че е време да покажем албумчето. Имате диска, който е заедно с плакат на бандата и подложка за бира. В случая подложката за бира вече е употребена за бира. Но това е стандартното издание на диска. Този албум съдържа 9 песни. Както казахме, това е 2010. Ще има ли такива глизоти в новото изпълнение, което очакваме? Честно казано, не знам. Мислил съм върху този въпрос. Може би няма да има такива глизоти, защото пазара се смени много през последните години и всичко мина на дигитализация. По-скоро ще заложим на онлайн търговската част, докато тези глизоти ще бъдат в съвсем лимитиран тираж и не знам дали ще бъдат чак толкова лъскави, но определено ще се постараваме, както винаги, опаковката да бъде качествена, също така както и съдържанието. Продължаваме си говорим с момчетата от Wartime, защото положението е военно отвсякъде. Феновете, които нямаха възможност тази вечер да дойдат, какво изпускат? Много. Определено много ще изпуснат. Феновете тази вечер изпускат материал от новия албум, изключително много материал от новия албум. За феновете на групата изпускат и материал от стария албум. И което е най-странното и в смисъл най-готиното всъщност тази вечер е, че изпускат много акустичен материал, който сме подготвили специално за по-нежните уши от публиката. Определено в интересни си, както каза Иван, материал от нов албум, да не кажа, че ще изфира на почти целия нов албум, минус едно-две парчета. Така че определено изпускат, който не дойде. Аз искам да кажа, че феновете изпускат едно супер качествено раздвижване на врата. Искате да подгрява Wartime? Това е много труден въпрос. Бих желал да свира с Coroner, бих желал Nevermore да се съберат отново и да свирим заедно, бих желал да свира с Jeff Waters и Annihilator, бих желал Великият Чък да резаректне от мъртвите и с него да удариме
но това е част от бандите, които наистина са ми много на сърце и бих забил с много голям кеф с тях. Тумба-лумба, а ние сме Wartime! Казваме ви на здраве с момчетата от Wartime, продължаваме да си говорим с тях и стигнахме до видеоклиповете. Кажи за тях поред на номерата. Към първия албум официално, който излезе 2010 година, имахме щастието да реализираме два видеоклипа. Те са към първата и към последната песен в албума. Първата се казва Big West, една страхотна трошачка. Последната се казва The Drifter, която е обединяващата песен в целия албум. Двата клипа са продуцирани, режисирани, обработени въобще от Наско Ди Стефано. Това е един много добър наш приятел, с който пак работим в момента. Той се занимава както с видеообработка, записва банди, въобще е разкошен пич. Тези два клипа ги има качени в YouTube, в смисъл... Може всеки да ги гледа по всяко време. Всеки може да гледа по всяко време, да лайква на воля. Първият клип, който е към песента Big West, която предполагам хората ще видят съвсем малко и се накепят, е насочен към олдскул феновете. Все пак това е един реверанс от бандата към вдъхнованието ни, към групите от 80-те години, към траш метал от 80-те години, началото на 90-те. Който е към песента The Drifter, отново Наско го обработи и направи. Той е малко по, как да кажа, розов. По-социална тематика. Това е човека, който скита, който търси себе си. Perfect.